Работата в Kaufland е много повече от просто работа. Ела да ти покажа защо. При нас всяка изработена минута се заплаща. Тук имаш възможност да се развиваш, докато се учиш от истински професионалисти. А, кафе! Благодаря! И всичко това, докато се наслаждаваш на атрактивно заплащане, приятелска среда и допълнителни придобивки. Виж всички позиции на kariera.kaufland.bg и намери своето място!